Владимир Путин му е помогнато от галактическите светли сили, т.е. високите нордици. Защо пък да не? Няма само американците да получават технологии от другите. И те ги получиха, но на тях изглежда вече няма с какво да им се помага. И когато те направиха една над 20 милиона страници ЦРУ е разсекретило тези материали се отнасят само за реалното присъствие на извънземните на планета. 20 милиона. Проверете. А ако някой от вас разбират руски, сигурен съм, че ще се поинтересувате да отворите руските сайтове там, да видите какви работи са показани. И то само документални. Няма игрални неща, няма фантастика в тая картинка. Защото американците признават, че на Путин му е помогнато. 2012 година, когато Путин става президент на Руската федерация, той изчезва също, както на времето Дуайт Айзенхауер изчезна и се появи чак след 10 дена, ако помните. И тук много се коментираше къде изчезна Владимир Путин. А той е бил на среща с сириосяните. 2014 година. На среща с плеядианците. Космическите сили, а това са цивилизации, които представляват ядката на Галактическата федерация на светлината. Те са казали, изправи Русия, ние ще ви помогнем, защото един ден вие ще спасявате този свят. Край на цитата. Някои могат да ме опрекнат в че съм прекален русофил. Каквото искате, това си мислете, уважаеми зрители. Аз само насочвам вниманието на онези будни и високо духовно израсли хора, които знаят за какво става въпрос. Защото ако ние бяхме останали в руслото на този еднополюсен модел, който американската империя на рептилиите наложи върху целия свят, вие виждате докъде бяха стигнали нещата. Тези само като чуят темата световно господство, те се побъркват. Между другото, така са им отфилтрувани мозъците, че тя ги вълнува само световното господство. А сега не могат да преглътнат големият пай, че Русия вече не може да бъде играна. А няма друга сила, те самите си го признават, няма друга сила, която да противостои на американската сила. А като прибавите и Китай, като прибавите и Индия, като прибавите и Иран, конфигурацията се препрограмира. Галактическите сили за сигурност никога няма да си остават конете в кълта. Те знаят, че планетата Земя е изключително ценна за тях. И втори фаетон в Слънчевата система никога и при никакви положения няма да бъде допуснат. Дори ако трябва да струва измитане на огромен процент побъркани човеци, от лицето на Земята те ще го направят. Сега след малко ще чуете командира на Галактическата федерация, или по-точно на Галактическата флотилия в нашата Слънчева система, командир Аштар, какъв ултиматум отправя към тъмните сили на планетата Земя. Става въпрос за Кабала, обществото Кабала на планетата Земя. Нека да пуснем и втория видеоматериал. Говори командир Аштар. Адресирано до неуловимите от Кабал. Последно предаване за Земята. Много хора от тази планета са научени да се надсмиват при всяко споменаване за галактическата команда Аштар. Вие можете да заявявате, че се явявате едни от тях, но разбира се, не зад затворени врати, защото в своето сърце вие знаете истината. Болшинството от вашите секретни космически програми са били мотивирани от вашите страхове, от нашето нарастващо влияние и въвличане в земните работи. Програми, които много превъзхождат вашите. Но вие упорствате да вървите по пътя на открита конфронтация с нас, разгръщайки вашата борба, която вие не можете да спечелите.
Вашето ограничено разбиране за вселенските закони не може да бъде компенсирано от вашите сенчести технологии. Вие неизбежно се сблъсквате с последствията на вашите злонамерени работи, но ние няма да ви позволим, за да може тези, които държите като пленници, да бъдат засегнати от тях. Жребият е хвърлен, така както и указите на Звездният съвет вече са издадени. Вие можете да продължавате с вашите глупави намерения, да отваряте портали, водещи в тъмните сфери и да продължавате да скачате между времевите линии, отчаяно опитвайки се да промените курса на събитията. Но не обръщайки внимание на вашите действия, на вас няма да се отдаде да избегнете галактическото правосъдие. И ние сме готови да противостоим на остатъците на вашите армади, ако вие продължавате да поддържате вашия досегашен курс. Ние следим засилващата се милитаризация в околоземна орбита и в частност по лунноземната орбита. Това крайно враждебно поведение, което вие криете от тези, към които така лошо се обръщате, и ние сме готови да предприемем всички необходими мерки съгласно Галактическия кодекс. Ние сега сме тук, за да ви напомним, че ако такава конфронтация стане, резултатът няма да е по-различен от предишните. Но вие няма да се избавите от него и сега вашата пропагандна кампания няма да бъде поддържана от планетарната решетка на светлината. Всичко това говори Аштар по молба на милиони членове на моята команда. Никой от нас не иска да отива на такива крайности, но обстоятелствата ни оставят неголям избор. Знайте, че освобождаването на тази земя и нейните хора се явява моя мисия и нищо няма да ме спре при нейното изпълнение. А ето и предупреждението, което ви изпращам. Отстъпете или вие ще се сблъскате със своето собствено разрушение. Вие ще бъдете достатъчно глупави, ако обърнете вашето оръдие на злото против нашите емисари. И аз ще ви взрива на части. Адонай. Повярвайте, уважаеми зрители, аз съм чел. Слушал съм десетки обращения на команда Аштар към човечеството. Това обращение не е към човечеството. То е отправено, както добре разбрахте, към тайното общество Кабала. И то така отправено, че звучи като ултиматум. Това си е чист ултиматум. Ние се намираме в навечерието на кардинални преобразования на обществото на планетата Земя. Човешкото общество или ще се преобразува. Ние или ще преминем на друга орбита от нашето развитие. Или ще засветим както трябва, или ще рискуваме да бъдем, както се казва, затворени и да колапсираме в апокалиптична точка, заедно с нашите чудовищни управници. Става въпрос за световният елит. Тези типове са ни изтъргували като глави добитък. Те отдавна търгуват с нас. Работата е там, че ако ние надхвърлим критичната маса, ние обикновените, ние пожертваните, ние, както се казва, които се явяваме и играем роля на агнецът на планетата Земя, тогава нещата ще се променят. А не дай си Боже колективно да поискаме помощ от Галактическата федерация. Моментите назряват драматично, моментите се развиват изключително динамично и ние ще бъдем принудени, може и в последният момент, коленопреклонно да молим Галактическата федерация да окаже помощ на нас, нещастните люди от планетата Земя. Защото диспропорционалното развитие
благодарение на което ние сме изпаднали аутсайдери от всяко положение. От всяко положение. Въпреки, че глобалната мафия разполага с флотилия, за това ставаше въпрос, че флотилиите им обикалят извънземното, околоземно пространство с техни кораби, които развиват хиперзвукови скорости. Това са черните флотилии на това общество Кабала, които са взели или по-точно са пленили един куп човешки същества, за да ги използват като живи огнеопорни щитове и да ни хвърлят срещу нашите спасители. Ето това искат те да направят. За да могат нашите спасители, съжалявайки нас самите, да не предприемат широкомащабните си бойни действия. Но чухте, т.е. псевдонима на командира Щаря Адонай. Чухте Адонай какво каза. Тоя път ще ви пръснем на парчета. Аз не мога да си представя командира Щар, това високо еволюирало в духовно отношение същество, да изпадне в такава позиция. Можете да си представите какъв ужас са изпитали нашите закрилници и пазители, когато гледат непрестанно какво става на планетата Земя.